наистина ли трябва да назначим и други хора, които по форма да ни контролират? Като те не носят никакви други, освен административни ангажименти. Мога да сега да отговоря на вашия въпрос. Първо, от това, което казвате, виждам, че нямате опит в изпълнението на програми и проекти, но силно се надявам да хората, които ще назначите като ръководител и счетоводителка на проекта, това ще бъдат хората, които ще направят така, че вие да вземете тези 20 000 евро от нас и да ги вземете. Това трябва да бъдат хора, които все пак разполагат с известен опит при управлението на проекти. Дори не е задължително на проекти, финансирани по линия на оперативни програми, но нещо, което има характер на проект. А проект е всяко нещо, което има ясно начало, ясно определен край и ограничен финансов ресурс за постигане на това. Второто нещо, което ви казвам, защото не е задължително да бъдете в такова екипа за организация и управление. Защото има един регламент на Европейската комисия, който казва, че нещата трябва да се случват в режим на безпристрастност и при отсъствие на конфликт на интереси. Когато вие сте управител на вашето дружество и станете ръководител на проекта, като в качеството си на ръководител вие ще извършвате определени дейности, ще заверявате определени документи, ще заверявате определени отчетни форми, които отидат към договарящия орган, ще следите за изпълнение на график, ще получавате, забележете, определено възнаграждение за това. И в един момент, вие, в качеството ви на ръководител на проекта, поднасяте сама на себе си за подпис, в качеството ви на управител, да се утвърдите извършената работа. Това е все едно лявата, дясната ръка и обратно. И съгласете се, че няма как да стане. По същия начин назначите вашия дъщеря, вашия син, вашия съпруг или ваш друг. Това означава ли, че след като аз не знам дали се чува, това означава ли, че като ние сме на 500 км от София, след като ние сме на 500 км от София и нашите консултанти или хората, които биха могли заради нас да вземат от вас нашите 20 000, ние всички трябва да ги потърсим в София, защото е общо известно, че по принцип специалисти са в София, ние сме по-в периферия. Искам да ви кажа, че няма такава зависимост. Позволявам се да твърда с отговорно, защото това проекти. Следващия ми въпрос е във връзка с файла, който е в сайта D1 за бюджетни. Той дълго време не четеше приложение 7. Дали все още той е с невъзможност да бъде попълнен или е коригиран и може би в тази връзка беше въпросът за 60% с ДДС или без ДДС, защото точно в приложението... Разбирам ви въпроса, защото от приложението към бюджета цифрата не се дърпаше към общия бюджет. Коригиране файла може да бъде изтекъл от процедура. Бихте могли след края да не го споделите. До микрофона. Ало? Въпрос касае стратегията. Може би кои са системите за фирмите, които могат да изработят тази стратегия? И може ли ние да ползваме консултанти за тази цел? Фирмите консултанти, които в момента ви консултации, да, за бизнес планове. Може ли тя да ползваме като стратегия? Не би имало проблем. Добре. Втори въпрос. Все пак, питам, да довърша на колежката въпроса. Ръководител съм на проекта си, тъй като имам опит за работа по проект. Аз не си определям възнаграждение като ръководител. Получавам само като самолетно лице. Това